Вехтото разбиране, че професионалният и личният живот са две различни измерения, тотално се изчерпва по емпиричен начин. Казвам се Корнелия Венева и съм Site Operations Officer в Uber България. Пандемията ускори процеси, които вече така или иначе бяха започнали, а именно даване на повече свобода на хората по отношение на начина, мястото и времето, където да работят. Работодателите преместиха фокуса си от управление на нашето преживяване като служители, така нареченият employee experience, към управление на нашето преживяване като хора, така нареченият life experience. Тоест вече имаме по-голяма отговорност, освен да дадем смислена работа, положителни и добри условия на труд и достойно заплащане, започваме да помагаме на хората да обръщат внимание на здравето си, на храната, на съня си, помагаме им да управляват финансите си, както и да се свържат със своята емоционална и духовна същност. Управлението на хора бих разделила на две части – управление на задачи и ангажиране на хора. Управлението на задачи до голяма степен в глобалните дистрибуирани екипи се случваше и преди по виртуален начин, при ясни процеси, при добре установени екипни практики, при прозрачни цели – това е възможно. Ангажирането на хора – не. Ние сме емоционални, енергийни същества и имаме нужда от емоционална свързаност един с друг. Със сигурност пандемията открои хора, които са с много силна вътрешна дисциплина, отговорност, които са устойчиви. Тя им даде повече хоризонти и по всяка вероятност ги направи по-ефективни. По отношение на високоефективните екипи, смятам, че характеристиките на тяхното проявление в виртуална среда са същите като тяхното проявление в реална среда, а именно споделени цели, емоционална интелигентност, високо ниво на психологическа сигурност и доверие. Лидерството отново се доказа като основна мотивационна сила. Всички ние искаме да бъдем управлявани от някой, когото разпознаваме като по-добър от нас, по-смел, който ни дава простор, нови хоризонти за развитие, който ни утвърждава и като личности, като професионалисти. В този смисъл е важно мениджърите да работят върху личната си трансформация, именно как да бъдат по-смели и уверени в посоката, която начертават пред себе си, пред екипа и пред бизнеса, както и да бъдат по-чувствителни към хората и случващото се около тях.